Данаилов Саунд представя Мога ли без теб сега, не си ли ти до мен? Кой ще бъда аз? На хората ли вярваш, ми кажи? Не съм ли аз в сърцето ти? Забрави ли онези мигове? Потъвахме един в друг с теб. Забрави ли онези дни? Не мислехме за никой друг дори. Дай ми само 5 минути, почувствай го сърцето ми, за тебе тук ти. Малко милост има и съжали ме, прегръдките си ти вземи ме, просто нека помълчи. Дай ми само 5 минути, почувствай го сърцето ми, за тебе тук ти. Малко милост има и съжали ме, прегръдките си ти вземи ме, просто нека помълчи. Мога ли без теб сега, не си ли ти до мен? Кой ще бъда аз? На хората ли вярваш, ми кажи? Не съм ли аз в сърцето ти? Забрави ли онези мигове? Потъвахме един в друг с теб. Забрави ли онези дни? Не мислехме за никой друг дори. Дай ми само 5 минути, почувствай го сърцето ми, за тебе тук ти. Малко милост има и съжали ме, прегръдките си ти вземи ме, просто нека помълчи. Дай ми само 5 минути, почувствай го сърцето ми, за тебе тук ти. Малко милост има и съжали ме, прегръдките си ти вземи ме, просто нека помълчи. Дай ми само 5 минути, почувствай го сърцето ми, за тебе тук ти. Малко милост има и съжали ме, прегръдките си ти вземи ме, просто нека помълчи. Вие гледахте една продукция на Данаилов Саунд.